5 начина, по които се обездвижваме и това го правиме абсолютно доброволно и е в наш интерес. Първото е как се придвижваме. Вече не ходиме дълго време пеш и използваме обикновено кола или градски транспорт. По този начин седим, може да си настроим температурата на въздуха, може да си изпуснем музика, може да правим нещо друго, докато пътуваме и всъщност ни е доста комфортно. По този начин ние може да прекараме доста дълго време, особено ако има задръстване. И всъщност вече не ходиме толкова дълго пеш, даже и през зумни ни минава да го правиме. Примерно вчера с една майка отивахме двете да си взимаме децата, но пътуваме в рейс и трябва да сменяме, да вземем друг рейс, който ще ни закара до училището. Аз бързам и взех първия възможен рейс, който ще ме закара в близост до училището, но трябва да мина някакво разстояние, което е 5-6 минути, може би, ходене пеш. Тя ще чака и ще вземе рейса, който спира точно до училището. Това са избори, които правиме всеки ден. Дали да ходиме, дали да ни е удобно и комфортно. По този начин ние абсолютно доброволно избираме да се движим по-малко. Другото нещо, което правиме е при пазаруването. Когато на времето сме пазарували от различни магазини, докато сега има големи търговски вериги, където примерно влизаш и пазаруваш всичко. Всичко, което ти е необходимо. Примерно, може да е мол и да пазаруваш, освен дрехи, може да пазаруваш и обувки, може да пазаруваш и чанти и примерно някакви домакински пособия. Всичко е на едно място и за тебе е удобно и комфортно. Да спестяваш време. Другото нещо е примерно в хранителните хипермаркети. Отиваш там и вместо да търсиш от различни малки магазинчета, примерно да отидеш да си купиш от едно магазинче месо, от друго магазинче да си купиш млечни продукти, от трето магазинче да си купиш зеленчуци, всичко е на едно място и ти всъщност влизаш в големия магазин, пълниш кошницата с всичко, което ти е необходимо и по този начин спестяваш пари и същевременно по-малко ходиш. Третия начин, по който ние се облегчаваме, е плащането на сметки. Ако преди е трябвало да ходиш по-дълго време или да плащаш на различни места сметките си, сега вече можеш да го правиш от телефона, ако решиш и изобщо да не излизаш от вкъщи. Достатъчно е просто да имаш пари и нещата са много прости и лесни. Още един начин, по който ние се обездвижваме, е работата ни. В повечето случаи напоследък работните места са свързани с стоене на едно място, стоене на бюро, пред компютър и всъщност какво се получава ние с часове, защото по-голямата част от деня ние сме на работа. Ние с часове прекарваме в седнало положение и забравяме да се движиме, забравяме да си правиме почивки, да правиме раздвижвания на тялото и тялото ни естествено след време започва да има някакви изкривявания на гръбнака, болки във врата, болки в кръста, проблеми с долната част на тялото, защото тя е в едно постоянно положение и започват примерно отоци в краката и всевъзможни други неща и това е само от липсата на движение. Но погледнато реално, ние пък от друга страна ни е по-леко, защото не се движиме, не правиме някаква тежка физическа работа, а работиме спокойно и седнали. И още едно нещо, което ми се ще да засегнем, петото, това е промяната, която настъпи при отглеждането на децата. Мисля, че е важно за това, че примерно аз бях изумена на времето, когато отидох в една ясла, да видя всички малки дечица седнали на пейките и не мърдат. Което направо ме впечатли, защото аз с моето 2-годишно дете не можех да постигна същото, колкото и пъти да съм искала, примерно да се успокои, да седне, не се получаваше. И се чуди, Боже, как успяват така, да държат децата, всичките да не мърдат.
Това се случва още в яслата. Наистина, не знам как, но се случва. После в детската градина вече започва режима, който е пак децата, малко или много, те са затворени в едно помещение и за да правят нещо, трябва да са седнали и да се занимават. Нали? Това е нещо, което е доста по-различно от стоенето вкъщи, защото стоенето вкъщи обикновено е търчане от една стая в друга стая, разпиляване на разни неща и всъщност непрекъснато детето е активно. Докато в детската градина се случва така, че примерно половината ден детето е активно и пак има доста моменти, когато е седнало и спокойно, включително примерно пускане на лаптоп или някакви занимания, след това примерно сядат да обядват, след това примерно лягат, ако може целият следобед да спят децата, за да е по-лесно. И по-нататък процесът продължава и в училище, когато вече те са си на една пълна работна седмица от 8 до 5. Сега в момента моето дете е даже до 5:30. Когато се случва така, че те реално през по-голямата част от времето са седнали и натоварени с писане, четене и всевъзможни неща, които е чисто умствена дейност. Дори да имат някакви предмети, като физическо, примерно, или спортни дейности, те понякога, ако се водят от госпожата, която е за всичко, могат да не се карат точно по този начин. Примерно децата, ако тя сметне, може да карат, примерно, математика или нещо по-съществено от физическите занимания. И всъщност така се получава, че реално малките деца, които още от самото начало започват да се обездвижват. Започват проблеми с очите. Първото, което е. Започват проблеми с гръбнака, гръбначните изкривявания. Започват множество неща, свързани с самото движение. А повярвайте ми, движението е изключително важно, защото ние освен мозък имаме и тяло. И това тяло, за да се чувства добре, трябва да се движи. Всички органи и системи, за да функционират, движението на кръвта, движението на кислорода в кръвта. Да не говорим, че ние изпитваме удоволствие, когато се движиме, и за нас е изключително важно ние да имаме някакво физическо натоварване през деня. Разбира се, как може да се случи това? Аз не искам само да ви казвам лошите неща, искам да ви кажа и нещо хубаво. Как може да направим нещата, че по някакъв начин да се балансират. Някои хора отиват на фитнес, на йога, на някакви спортни дейности извън, примерно, графика си. Но вие ходите ли на фитнес? Защото аз не хода. Ходила съм, много е хубаво. Харесвам фитнеса, но не хода. Проста причина, че пак е нещо, което ти трябва да имаш, примерно трябва да го решиш, трябва да си платиш картата, трябва да ходиш, и всяко нещо, което е свързано с нещо. В смисъл, това е нещо, което ти го правиш, но малко са хората, които решават точно това да правят. Затова ви казвам, примерно, няколко неща, които може да направите. Примерно, когато решите да се придвижвате. Направете така, че да спрете колата малко по-далече, да имате възможност да ходите. Когато сте с рейса, мислете си, например, на предната спирка, минете през магазина, пазарувайте. За пазаруването ви предлагам да си купувате по-качествени продукти и наистина да обиколите малките магазинчета, където не само може да се запознаете с продавачите и да научите малко повече за продуктите, но и да купите по-качествени неща. Относно плащането на сметки, разбира се, че е удобно от телефона, но също така от време на време си правете разходки. Разходката не е физическите натоварвания, силните физически натоварвания, а ходенето е изключително полезно за сърцето. И имайте предвид, нашите мускули трябва да се поддържат непрекъснато. Сърцето е мускул. Така че е изключително важно ние да пазиме тонуса на тези мускули и да имаме някакви натоварвания. Аз скоро научих, че за сърцето всъщност са най-полезни тези натоварвания, които се изпотяваш с тях.
Така че имайте предвид, че ако искате, нали, от време на време да се чувствате заредени с енергия, пълни с енергия, то е добре от време на време да имате и по-сериозни натоварвания. Относно работата. Това е нещо, което не може да променим. Разбира се, че имаме такава работа и тя има съответните изисквания. Но какво може да правиме? Първо, поглеждайте в страни винаги, когато можете. Правете си някакви почивки, спазвайте ги тези почивки, да се разходите, да се протегнете, да направите някаква гимнастика, ако щете, нали, нещо елементарно. Но не правете така, че непрекъснато целия ден да сте на едно и също място, защото ще имате проблеми в последствие точно с такива повтарящи се движения. И другото нещо, което може да правите и което, между другото, наистина дава ефект. Някои фирми вече имат обедна или следобедни занимания с фитнес, които се оказват, че са много полезни за служителите. В смисъл такъв, че не само, че не се губи време, а когато се направи един такъв физически рестарт, по-нататък самите служители са пълни с енергия и са готови за втората част от деня и наистина са по-продуктивни. На времето, когато работих в такава структура, която имаше собствен фитнес и позволяваше, примерно, за половин час да отидеш на фитнес след 1 часа, това нещо не само, че се е случвало, като след това ти се връщаш пълен с енергия, с добро настроение и си по-работоспособен, но същевременно случващо се всеки ден ти имаш и по-добра физика, изглеждаш по-добре, излъчването ти е по друг начин. Така че, наистина, ако се чудите кога е подходящия момент за фитнес, то е точно когато имате най-малко енергия, защото физическите упражнения всъщност дигат енергията. И третото, и всъщност петото, за което говорихме, това са децата. Това е малко сложно, защото наистина не зависи от вас. Но може да говорите с детето си за това, то самото да се движи, или вие, вместо да говорите след училище на още и още занимания, които са пак седнало, нали? Просто го заведете в парка, където детето ще може да изразходва цялата енергия, която се е трупала през деня. Ще може да тича, да скача, да лудее, нали? И всъщност най-важното – да се движи. До скоро!